Информационна кампания. Информирани потребители за прозрачни и достъпни социални услуги. Проектът се реализира от Асоциация Човешки права стъпка по стъпка с финансовата подкрепа на Община Варна. Бюрото за социална интеграция на зрително затруднени лица е подразделение на Центъра за социална интеграция при Общинската служба за социално подпомагане Варна. Неговата дейност започва през 1996 година първоначално като дневен рехабилитационен център за незрящи по проект на Съюза на слепите в България и с финансовата подкрепа на програма ФАР-ЛИЕН на Европейския съюз. От края на 1997 година е в структурата на Общинската служба за социално подпомагане в града. Дейността на бюрото функционира по западноевропейски модел на социална рехабилитация за зрително затруднени лица по местоживеене в комбинация с социално подпомагане и обслужване. Бюрото предлага и извършва комплекс от социални и рехабилитационни услуги. Друга услуга, която в Центъра по социална интеграция предлагат на незрящи, е обучението по брайлово писане с релефно-точков шрифт. Също така голямо внимание се обръща на ориентирането и мобилността, за което се изисква средно 3-месечен курс. С него хората се научават да се движат свободно с белия бастун, да разпознават различните видове настилки и да ползват ориентири. Но и това време е кратко, за да научат много маршрути. За 3 месеца един човек може да бъде обучен да се движи само по един маршрут. Работата е индивидуална и поради тази причина има много чакащи да преминат курса. Се налага да се съобразяваме с индивидуалните възможности на нашите клиенти. Първо, те трябва много информация да запомнят по време на самото обучение. Много често при нас се обръщат хора, които страдат от диабет. И не е само зрителното увреждане, то обикновено зрителното увреждане е последица от диабета и трябва да съобразяваме с техните индивидуални възможности. Според специалистите от Центъра за социална рехабилитация и интеграция на зрително затруднени лица е важно те да могат да се ориентират посредством карта. Това налага вече и изработването на релефна карта на неговия маршрут. Много често се прави и така наречената вербална карта. Вербалната карта представлява, примерно, ако се движим по определен маршрут от нашия обучителен център до центъра на града, да се описва всяка една отправна точка, по която той да се ориентира. И всъщност това е вербалната карта, така наречената словесна карта, която аз правя. Той се записва на диктофон или пък на брайл и съответно, когато се прибере вкъщи, се припомня маршрута и му е много по-лесно следващия път, като дойде при нас, да провеждаме обучението. Какво е нужно, за да съм щастлива? Една добра приятелска ръка, една усмивка топла, приветлива, една любов сред мрака, светлинка.